И какво ста хора, съм TNT13. Преди малко спрях, защото си покажах координатите на базата без да искам. Сега имам два реаркия, ще ги отворим. Тук имам легове, които ми се падна ми се една фулка, бе нищо интересно, пари. Сега ще отворя двата реаркия, ще ви покажа базата. По-точно няма ви покажам базата, ще ви отворя само двата реаркия. И ще имаме на PvP, се бием един път. 10 000, 20к. Честито за парите. Чеца. Тия първо ще имаме workshop да си пестя малко време да мине, защото снимам с една тъпа програмка. И тия да им еба майката, не ме спра да спишат. Така. Само да ги правя нещо. Така. Само ще отида да си правям тези работи. С OBS и не мога спирам да снимам. Не знам как да го направя от OBS. Това е мега тъпата програмка, както и да е. Акшена вече ще снимам като цяло. Acting ли, акшен ли там. Пацан, много малко пари бе. Добре. Lap end. Какво написа бе, брат? Нямам храна. Честито. Ето тук ще си купа набързо. Чето. Ето. Сега пишем Lap end. Ще отида на PvP става фулка за вас. А дано ли ме дропнат? Ако ме дропнат, майки ме путка. Да. Си взема един лек ли взема? Не, ще става голденките малко. 12 голденки ще скоча. Ще взема един лек. Само едничък. Ще взема поженки сега. Леле, колко са скъпи. Файрката. Май ще си правя поженки. Кома, така изглежда. Сега си похарча половината пари, ама заради вас няма проблеми. Чакайте само. Дано хубаво се вижда. Дано не лагва нищо, окей всичко. Леле, представям сега с колко пари съм станал. Бау, леле. Ще харчих бая пари за полшенки. 5000 на кодена и поката, бе да е също ги. Супер меси някакъв. Ефхо, супер меси. Ебре, тия са 5 бе. Техното семе е полско. Добре, че мене му е факшера, също му напише ако иска Team. Team. F-Turus. Rage BG. Чамо. Дай Али. F-Али. Rage BG. Ако ме пребеше му еба майката то. Аре да скачаме на клипа. Така, дано не ми има налито, защото ще ме предзака пича. Там има един супер меси, сега ще пиеме. Ще ходим да го биеме. Там има ли някой? Аз ще отидем малко от дома. И там има един. Така. Ще няма ям голденка. Сега ще имам голденка. Вече. Сигурност, че да ти му помогна. То мен май ще дропне. То мен. Какво говоря бе? Бати тъпите трапове, братя. Някакъв меце избол. Окей, тия са двама май. Точно. Добре, двама са, да. То ще убие то. Аре бягай бе. То умира. Искам си скил, момчета. Аре дропни бе, майка ти мръсна. Влезна си в сейфрума, това бати слабак. И мишко. Гледай каква мишка.
После обаче как ще си фикснем сета. То не беше ли тим, бе? Аз поне така знам, не го бие то. То не ми ли беше тим? Еми хубаво ще се бие с него. Ама тия сме и две в едно, май. Чакай, ще пробвам го бутна трапа. То не мога го бия, бе, брат. Това е много тъпо тебе. F enemy. Това мен умираше като цяло, момчета. На 7 остана. Въобще не съм добър в акшени. Не знам, не съм свикнал. Виж го каква мишка това, брат. Дай ако му гледам в това. Първо ще репортна пичове. То си влезна от трапа. Няма какво да го гоня. Сета ми е някакъв бълъшки като цяло. Мисля да напиша, ето няма смисъл с сета ми, поставя го репвам 2 часа. Това ще е PvP-то за и да ми дадат ранка поне да, но имам фикс, иначе не знам какво ще правя. И така, сега ще чакаме някой, ако има запой, ще имам малко на там. Чай, реч. Тай малко спитки и стренки. Това е само така че няма смисъл. Има ако се биеме там, ако има някой. Айде, флот, ела флота. Това ще стане поне интересно PvP. Ама надали. Ото май не е фулка. Сега ще разберем. Не умира това, брат. Не е фулка, фулка. Ще си гладенката. Стамина малко обаче, момчета. Тия тим ли са много? Да, тия са бая тим. Трима са тим. Про тройка виж то. И майка ти мръсна, са ме биеш. На колко стана това? На 6, брат. Много ме бият, каската ми на 133, ще пробвам бегам. Къде е то рейдж БГ, бе? Колко са тим тия лайна, бе? 4 ли, бе? Пати неинтересно ти те. Ще пробвам да лефна, момчета. Спаун. Yes, бе, момчета. Написах спаун. Метнах я така без да искам каре. Това ще толкова кликам да не че хареса. Стана яко PvP. GG яко PvP. И да, момчета няма че хареса. И сигурно в другия клип мога да направи томбо тук, че аз не съм сигурен дали много ще цъкам. Окей, наспамиха доста. И да. Събнете се, лайквате и там каквото искате правете. И да. До другия клип. Peace.